чува, брат. Той сега гледа с чашка. Брат, не съм огня. Той се тръгнал, да няма нас да чакам. Ще е тук по тия прагове може да се е каширол някъде. О, ей там може да се е каширол. Там може да иде до мотора, човек, и там му е спокойна работа тече. Чакай, това не ще имам. Сега ще го разбрусвам с таковата. С повдигача. Се случи. Чакай, тихо. Да, май мърдаше някъде. Давай, сядай. Като гледам, ми тегля на лапа и са на картоната. Гите е такова има, човек, чакай. Мерцедес, бе? Го свалихте, да. Това? Има ли там? Няма някакви странни среща. Сигурно трябва да се дигне да се издърпа на страни, да знам. Фан малко. И тук има някакви са странни копки. Чакай. Там му е главата. И аз сетна. Не, това е друго отражение. Учите обади да е главата с дела там. Кръгла. Маца. Кой е душичка, човек? Мацка? Снимай го. Това не го там, можеш ли? Това ти ходи, ти да го е страх. Можеш ли да го фанеш да го издърпаш? Маца? Той си спива. Ако спя. Той си живее тук вечер, човек. Маца? Той е бухлю. Фане, докато не се наврява навътре. Няма къде Няма да е. къде да иде там, да. Фате го зашия. Хапля! Ами не знам, ама си отпере сигурно. Прави. Прави. Някакви зъбе. Дай една ръкавица да го измъкнем. Дръпни е там. Аре, фане го и вън край, това е. Моето момче. Бе, будала да иде. Где се крива? Гледай го. Поставяме живота, келеще малко. За паузата отхваня. Мишчица, човек. Аре, това Просто те да пусна. някъде да ни избяга. Яба. Стой. Тръгна, брат, тръгна. Много маленко е това, че. Да, мъничко е. Сега ще се хакне вътре, или? Нива, не мой. Но... Не мой. Не му тук да сърчите, не го е страх.